Какво трябва да се направи според вас? Чакайте момент, момента ви мостра, че не и камера. Няма страшно, не сме на лоши неща. Чакайте, слушайте камера, както... Аз съм без камерата да му мисля. Значи аз съм тук в момента, за да коментирам бъдещето на морската градина по отношение на поддържане, да, по отношение кажете, на реконструкция. Да, кажете за реконструкции, какви са възможности. На срещата... Смятах да го споделя, нали? Кажете го сега пред нас. Изречение. Ами, значи първо да се модернизира начина на поддържане, да се изградят поливни системи, да се попълнят някои от групите композиционно, да изглеждат добре, нали? Цветя. Не само цветя, дървесно-храстови групи също е възможно да се подменят на места има. Също така да се обгрижва растителността по отношение на болести и вредители повече, което важи не само за морската, а за целия град. А в момента правилно ли се поддържа в морската градина растителността въобще? И дървета, и храсти, и цветя? Че по-интензивна поддръжка и по-модерен начин на поливане, това със сигурност. И по-редовни пръскания против болести и вредители ще бъдат от невероятна полза. А подмяна на дървесните видове, защото много стари дървета има там? Подмяна, по-скоро попълване на някои групи, за да изглежда композиционно добре, чисто от обемно пространство на гледна точка и да се запази, да се запазят пространствата, да се оформят някои пространства, но подмяна иначе, на изсъхнали дървета, да, но сега не съм запозната в детайли, нали, с паспортизацията на растителността, какво е състоянието, какъв процент е отмеряла и така нататък, но... Като специалист, как преценявате въобще в морската градина и дървесни видове, правилно ли са били на времето точно такива, трябва ли сега по някакъв друг начин да се подходи? Въпрос дали правилно е направен подбора, да оценявам работата на колега, нали малко е... Не, от дистанцията на времето говоря. От дистанцията на времето просто тогава се е работило с един видов състав, сега се работи с доста по-разширен видов състав, от гледна точка на това, че постоянно се интродуцират нови видове у нас. Все пак тя е правена преди повече от век, когато не е имало... Единственият опит с интродукция на видове е бил на ботаниците, които са придружавали Фердинанд. Нали? Към момента се експериментира много с интродукция на нови видове, които са... О, много са просто... Дайте това... някой...